Да. Овче купел е много весело. Коне и цвилят. Да, коня как стои по средата на улицата. Маршрутката минава покрай коня. Той не мърда. Да, и му свирят. И тук има един друг, който се храни от кофата. Обаче той не се вижда, защото е много тъмно. Да, кон клошар. А другия продължава да стои на едно място неподвижно. Я да приближа. Ох, то за не тръгне. Ето го, яде нещо бяло. Хартия яде. Че се вижда. Сара, стига сила. И то как го чака и гледа да дойде. А тук е кученцето. Здрасти. Какво е, бебе? Ох. То скоро, ако тръгне към мене, не знам къде ще припускам аз. Да, другия го чака и не мърда. Да, кон. Да, какъв кон на посредата на улицата. Да, не снимам само аз. Ето и други снимат коня. Кой ще го качи първи в бокса? Да, и други снимат коня, обаче аз не виждам. Ох, другия кон ден дойде насам. Ядоче да, щом те са толкова близо, значи аз мога да ида. Кой ще го качи първи в бокс? Ема не се вижда нищо. Ето и другия кон. Не мога и да пресека. Уха, то ще е голям този кон, ама. Сара, ела тука. Сара! Сара, ела тука, бе. То скоро като ритни само на Сара ще станеш. О, то се обърна насам. О! Да, май фотосесията им ще свършва всеки момент. Да, ето. Ме не се вижда.